И така, от тук нататък, влизайки в много конкретика за детската градина, стъпваме и се обединяваме около общите ценности, че здравето е важно за всички нас. Връзката между здравето и еднократната пластмаса по-скоро е обратно пропорционална, особено когато погледнем в дългосрочен план. Какво става с всичко, което изхвърлим зад себе си и за това, че няма здрави хора на болна планета. А отговорността за това ще прехвърлим на нашите деца. Какви са проблемите и решенията в детската градина? Първото и най-важно нещо, за да решим нашите проблеми, за да направим децата ни по-добри хора, е да бъдем активни участници. Рядко ще се случи да чакаме инициативата да започне от друго място, ако не от нас самите. И родителите в детската градина имат много роли. Имате възможност да бъдете част от обществения съвет или от настоятелството. Имате възможност като така ангажиран родител да повдигнете въпроса пред другите родителски съвети. Имате възможност да повдигнете темата вътре в групата, Facebook групата на вашата група дечица. Можете да се обърнете към спонсори, когато липсва финансиране. Можете да се превърнете в организатори на инициатива. Ето го първият проблем, еднократната чаша. Тя се изхвърля на буклука буквално след всяка глътка вода. Важно е да кажем, че здравословната норма за пиене на вода за децата в детската градина е средно около 800 мл на ден. Децата разпределят това в здравословно количество вода в между 5 до 10 порции. В калкулациите, които ще видите, сме смятали по-скоро средно 5 чашки на ден или 5 пъти пиене вода на ден, което е малко под нормата. Но тъй като знаем, че често дечицата не пият достатъчно вода в детската градина, искаме да бъдем максимално близо до реалните цифри. И така, нищо не се инвестира, работи се само с консуматив. Нали, чашите не са актив, те са консуматив в детската градина. Едно детенце употребява по 1200 бройки на година, а цената на това удоволствие в кавички е 25 лева за всяко дете на година. А най-страшното е, че детето научава нормално да изхвърлям. Просто пия за една секунда и хвърлям. Това е много здравословно. Това е много хигиенично, ще си помисли нашето дете. Какво е решението на този проблем? Това е наредба номер 3. Тук се крие разковничето, откъдето тръгнахме, проучвайки всички наредби, които касаят здравето на децата. Това, което казва наредба номер 3 за здравните изисквания към детските градини, е, че разпространението на заразни заболявания в детската градина се предотвратява чрез 8, 8 точка четем, използване на индивидуални кърпи за ръце и чаши за вода за всяко дете. Това означава, си казахме първо, чашка за всяко дете. За да проверим тези факти, специално поръчахме професионален юридически анализ, който се разпрострява в над 60 страници анализ, който включи в себе си всички нормативни рамки, свързани с здравето на децата, техните права и достъпа им до качествено образование. Резултатите са потвърдиха това, което се вижда и от самата наредба. Чашката трябва да бъде индивидуална, а не еднократна. Останалата посуда, така наречената обща сервизна посуда, която няма индивидуален символ и не е като лична за всяко едно детенце, е обща, тя подлежи на хигиенизация след всяка употреба. Това е описано в отделна точка, именно точка 7. Какво правим, когато се препоръчват еднократни чаши? Имали сме досега стотици запитвания какво да правим от родители, които разбират, че едва ли не еднократните чаши се налагат от регионални здравни инспектори на директорите. Какво се случва? Това се казва, то се споменава, то се препоръчва,
и никога не остава писмена следа. Нашият отговор на тази ситуация беше ревностно да търсим и да получаваме писмени предписания. Не сме получили нито едно такова и цитирайки изводите от нашия професионален юридически анализ, за близо 2 години успяхме значително да пресечем броя на подобни оплаквания и с огромно съжаление трябва да отбележим, че през последната година тези оплаквания отново започнаха да растат. Точно във връзка с пандемията. Защо казваме, че тези препоръки са нерегламентирани? Нерегламентирани са от една страна, защото наредба номер 3 говори за индивидуални, а не за еднократни. Факт е, че имате право, детската градина има право да използва и еднократни чаши. Но бъдете готови, скъпи родители, за един огромен скрит разход. Всички знаем, че освен на разхода като консуматив, еднократната чаша образува огромни обеми от нерециклируем, подчертавам, пластмасов отпадък. Този пластмасов отпадък или не подлежи, технологически не може да бъде рециклиран, или пък може, но за да бъде рециклиран, цената ще надвиши до 3 пъти производството на нова пластмаса. Поради тази причина, изхвърления отпадък не може да се върне обратно в кръгова икономика, не може да се рециклира, да се върне отново в употреба и цената в следващите години за генериране на такъв отпадък много рядко ще се вдигне. Какво означава това за вас? Ако детската градина има делегиран бюджет и този бюджет трябва да отдели огромни суми за консумативи и след това още толкова сума за администриране и за изхвърляне на отпадъка, голям поток от средства от децата. Децата ще бъдат лишени в полза на компании за обработка и депониране на отпадъци. Решението, другото решение, освен да повдигнете въпроса във вашата детска градина, е да поговорите с нас. А за това сме тук, за да чуем вашия глас, да можем да помогнем, като се включим официално в разговорите във вашата общност, като изпратим информационни материали. Можете да разчитате на нашата подкрепа като граждани с граждани. Това е идеята на гражданската организация. Да си помагаме взаимно. А ето как изглежда и решението за индивидуална чаша. Всяка чашка със собствена картинка, всяка група деца може да има картинки в отделна тема. Да кажем, едната да бъде наука и изкуство, едната да бъде с природа, другата да бъде за животните. Много и различни са вариантите, но водещото е, че тук имаме една еднократна инвестиция, тя варира между 10 и 12 лева за една чаша и оттам нататък измиването за една година за едно детенце е под 5 лева. Тоест сами виждате, че 5 пъти пада разхода за хигиенизация, при 100% спазени хигиенни изисквания, при 100% здравословна среда за децата и нулев, подчертавам, отпадък и нулев отлив на средства от делегираните бюджети на детската градина, които ще останат вътре във вашата общност за нуждите на вашите и на нашите деца. Какво ще правим с многократната чаша? Тук сме отсветили в оранжево темата. Защо? В много детски градини се пие вода в шоли, които нямат индивидуална картинка. И тези чашки, какво се случва? Детенцето отпива една глътка вода и хвърля чиста метална чаша в една огромна кофа с мръсни, така наречени чаши. След това един помощник учител трябва да вземе тези чаши и да ги измие. Често пъти това става на ръка, защото детската градина няма ресурса да закупи както миялни машини, така и стерилизатори, а тези чаши подлежат на стерилизация. Измива се всичкото това огромно количество на ръка, зарежда се в един стерилизатор, като старите стерилизатори работят по 2 часа на температурен режим между 160 до 180 градуса Целзий. Всичко това
поглъща толкова много енергия и труд, че това именно, тази именно ситуация е причината през последните 10 години масово в детските градини да се появят еднократните чаши. Виждате как цената за хигиенизация е колкото цената да се хвърлят еднократни, но поне детската градина спестява огромен труд и непрекъснат чешооборот. А така или иначе, в детските градини липсват достатъчно учители, те са и без това претоварени, и така че това е причината. А и децата не пият достатъчно вода. Многократна чаша, когато се използва еднократно и се измива в съдомиална машина. Интересно е, че през последните, може би, 2 години сериозен опит се направи, или поне такава е нашата информация, от София, предимно, София област, с излизане от употреба, с остаряване и пълна амортизация на старите стерилизатори. Много директори така помолиха за разрешение в детските градини да се ползват миални машини, съдомиални машини, които развиват 70 градуса на измиване и изплакване, с което покриват абсолютно всички хигиенни изисквания на Българска агенция по безопасност на храните, и децата работят с абсолютно хигиенизирани съдове, точно с такива, с каквито се работи и така се консумират храни и напитки въобще в заведенията за хранене. На някои места, да, това се получи, или поне такава е нашата информация, като в този случай трудът е доста по-малко, цената пада с около 20% за измиване. Но отново имаме огромен поток от чаши и отново има една такава неприятна тенденция. Колкото по-често децата пият вода, толкова право пропорционално се качват режийните разходи на детската градина. Вие знаете добре, че токът става по-скъп година след година. Знаете колко е важно децата да пият много вода, спонтанно, когато изпитат жажда, а не по команда. И стремежът на детската градина да държи тези разходи под контрол, което е напълно разбираемо и логично, и стремежа на родителите децата им да пият повече вода са в конфликт. Това не трябва да се получава. Добре е децата да пият спонтанно много вода, неограничено, и това по никакъв начин да не компрометира нито хигиената, нито здравето, нито бюджета на детската градина. Затова говорим за индивидуална чаша като най-доброто решение. Ето го и него. Многократна чаша, тя се ползва много пъти през деня, защото е личната чаша, един вид на детенцето. Тя се зачислява, когато детенцето започне, така постъпи в детската градина, докато завърши. Тоест 4 години детенцето си ползва само единствено неговата чашка за вода и я слага на едно единствено място. Тук също един път се инвестира, чашата не е консуматив, тя е дълготраен материален актив, тя е здрава, не може да се щупи, не може да се огъне и през огън да мине, и през агресивния режим на топлинен и всякакъв, това е актив. И оттам нататък за еднократна хигиенизация, заедно с останалата посуда веднъж на ден, по-малко от 5 лева, т.е. 5 пъти пада разхода за хигиенизация. И така един често срещан въпрос: как децата да пият вода на двора? Казват си, добре, нека да имаме чашки, нали, многократни, какво ще направим, когато излизат на двора между май и септември? Има решения, в много детски градини все още съществуват чешмички тип фонтан. Там, където тези чешми не функционират или няма, или са устарели, или пък са корозирали тръбите и няма средства да бъде разкопан двора, за да бъдат подменени, има други варианти. Това е наистина съвсем спонтанно, с едно бързо търсене. Ето, един пример най-вдясно на Витушка в София. Очевидно съществуват такива мобилни системи, които се прикрепяват към водопреносната мрежа и могат да осигурят вода на фонтанен принцип, така че децата да пият свободно,
неограничено и без да употребяват каквито идеи консумативи и без да така натоварват бюджета на градината. Съществуват и други мобилни системи, като мивки, чешмички. Винаги може да се потърси вариант. Това са просто идеи, за да покажем, че има начин. Винаги има. Запиянето по график, както вече споменах, това е огромно организационно затруднение. Хубаво е децата да си имат своя чаша. И тук ще спомена, може би, една от най-добрите практики за здравословен живот и насърчаване на често пиене на вода. Наша чест е, че професор Йотова стана посланник на мисия «Аз избирам чашата за многократна употреба». И тя е така първото лице, което започва да работи с детски градини в България и въвежда пиенето на вода вътре в помещението за игра. Тоест водата да е близо до децата, за да могат те спонтанно, неограничено, през целия ден да могат да утолят своята жажда. Оттам знаем, че здравословните порции вода се разпределят в до 10 пиения на ден. Виждате в дясно една снимка, която е пример не от България, за съжаление, тъй като в общинските детски градини не се харесва идеята от медицинските лица и от директорите за чупливи чаши, въпреки че професор Йотова защитава идеята, че най-добрият материал това е близкия до материала, от който децата пият вкъщи. Тоест хубаво да внушаваме тази идея за домашната среда, стъклото, порцеланът, но ако успеете да въведете това, би било също една много добра алтернатива. Виждате ето още един пример. Различни чашки, всяко дете има своя собствена, измиват се един път на ден. Децата са естествено привлечени от един красив, приветлив кът за пиене на вода и са щастливи и здрави. За съжаление, тук в дясно вариантът с бутилките беше официално отречен. Той работеше в няколко области на страната до момента, в който от Министерство на здравеопазването се забрани употребата на бутилки. Първо, защото трябва да има контрол върху качествата и състава на водата, която децата консумират. И второ, оказа се, че пиенето на вода от една и съща бутилка в продължение на няколко денонощия, без водата да се подменя и без бутилката да се хигиенизира, създава наистина така здравословни проблеми. Затова беше премахнато и чашата остана като основната и всъщност единствена алтернатива за пиене на вода. И да, върху всичко това се наслагва и пандемията и така наречената извънредна епидемиологична обстановка. Тук не на шега, с някои така от цитатите, които сме чували, страшно често се извършва хигиенизация с агресивни препарати, съсипахме си мебелите от почистване, казват всички, прибрахме играчките. Как да постъпим, нали? Как да въведем чашата за многократна употреба в тази затруднена обстановка, толкова много страх.